Стъшаците. Абе да. Абе не, каквото и да правиме, продължаваме сега, защото 22 секунди минаха, докато сънувахме филмата. Тогава, когато ходехме в планината, докато сънувахме нещата и Бойко определяше правилата. Бойко Борисов, ГЕРБ и новата политика, капиталистическа е схемата. Преди това Тодор Живков построи всички панелки. Всички сме пешки, всички сме смешни, всички сме грешни, всички живееме в един голям театър. Докато сънувам отново някой ме пака. Тия шибани политици и полиции не ме интересуват, всички тия хора, тия жици, тия протести, тия шибани, дето се праха на смешни. Не ме интересуват фешени, честни, нечестни, извънземните грешки. Продължаваме нататъка, докато се мислехме за точни, докато делехме дробите реципрочно, докато сънувахме окото, докато аз чертаях пирамида на стената, докато сънувах за нещата, докато правех така, че да си слагам маска, че да си слагам грешното аз, че да си пробуждам егото, да го духа момчето, дето се мислеше за него, дето само единствено беше егоцентрично, с духа на еднолично, смазано дволично, копеленце нетипично, дето правеше само на хората лошото, дето сънуваше доброто, правеше злото, нямаше значение, съдбата му беше такава, да бъде манав и да чука всеки, който не му се дава. Ама какво да направя, че така те научила системата да си алчна твар, чудовище мръсно, извънземно чудовище, гадно, че мръсно. Айде тука всички зверове да ги изхвърлиме, да ги обучиме, да ги научиме, да ги дисциплинираме, да ги направиме такива, каквито можеха да бъдат, да не ядат месо, а да бъдат вегетарианци. Ние сме тук, българи и испанци, нямаше значение, гърци, българи, турци, извънземни. Всичките сме живи същества, но понеже телеше нещо в тебе, в главата ти дълбоко природно ти беше заложено да си стухан тип, а после ще си мислеше за тревичка и за шит. Айде тука, давай, ти си открит, продължава Камелия, сега ще реди тука веднага. Америка, цялата кървава беше. Да, бе, знам по принцип аз как стават нещата. Няма вече да ходя в залата, където танцувахме народни танци. Скачахме, пеехме, ритахме, редяхме песни народни, преподавание на политика, сводник. Негодник беше онзи, дето ме гледаше. Негодникът. Гледаше ме той, гледаше и онази, гледаше я под полата, иска да я налази. Няма да отида аз да го пребия, то сам живота ще си го натрия. Искам аз да отида на луната, да кажа на Буш колко са му гадни децата. Гадни рептилчета, зелени мозъчета. Съществата бяха толкова зелени, толкова ужасни, толкова наперени. Знаеха защо са дошли и тука. Ай така. Ай тук сега ще си сложа на мордите, ще дойме с пешко, ще дръпнеме по още едно кошче и ще ми стане грешно, ще ми дойде нещо на главата, докато съдува моята съдба и каквото и да направя, ще мога да виждаме една минута и две напред във времето бе, защото имах свръхестествени способности бе, паранормалните явления, извънземните съчинения, там земетресения в България, дето носеха отношения, дето им правеха такива нещата, такава реалността. Твоен мирен и една забравена глава, запалена лула, гърмеше сега и бавно умирахме всичките, да, ама нямаше значение, ако си пееш, ако си позитивен, няма за какво да зациклиш, докато секундите минаваха, докато решавахме къде е тягата, докато рубувахме и докато не ставаха истините
въпроси бяха такива. На банката отиваш да взимаш кеш пара, после ще плащаш много големи лихви, докато ти усещаш, защото си тъп и отиваш да рубуваш, защото слагаш маска, защото ти купуваш, продаваш, своята душа не даваш. Хайде бе, хайде ти всеки ден си я продаваш и я даваш на дявола и не ставаш, защото ти си останал сам и се правиш, каквото и да правиш. От илюминати не мога да избягаш и сега че 666. За първи път се огледам ползите и графовете. Това е голяма промяна в неговата позиция по въпроса, която вероятно ще се харесва в неговия политически електорат. И ще раздразни консерваторите. За мен е важно да продължа и да я зая, че според мен първите от един и същи пол трябва да имат възможността да сключат брак. Каза Обама и допълни, че първата дама и ще споделя неговото мнение. Той добави, че влияние върху позицията му изиграли дъщерите на Малия и Саша рептилка, гледа устрилка, която има правите приятелчета, които родители, крайни полови, братове. Гледам тук нека снимка на гейове си е бърт. Мале Боже Господи, вестниците пълна скръп. Пълна скръп беше името на земята, на планетата, гадна проклета, овчари са всички и овцете повечето, разбира се, не сме самички. Искаме да ходиме, да ги видиме и да се срещнеме. Няма смисъл да не знаеме кой ме промия, кой ме изтрива, кой до не знаеш и отговора сам ще познаеш. Като се гледаш ясно в нещата, няма да сбъркаш, приятелю. Осъзнай, просто е лесно е. Помисли какво си ти. Мозъкът ти кой изтри, приятелю. Добрите същества са някъде в твоята душа, навътре погледни. Ще откриеш колко са просто всички жаби. Ай сега тук дай камения, благодаря ти, че успя да зациклиш и успя да наредиш няколко реда, защото така обичахме да правиме принцове, принцеси, извънземни гадове, тия безнеят, уния поповете, де се смеят, ето обръщаха кръстове и пеят. I think when you're older, what gets hard is that you forget how to take things as they come. And sometimes the things that do come, the more that anyone should have to take. Снежна партина, снежна картина, снежната отмина. Лято горещо е, глобалното затопляне, тука ни вкарват в главите някакво неспокойствие, тука ни заблуждават и продължават така да се гаврят, че на нищо от нас не остават. Ние сме просто обрезки, ние сме просто черни смешки, ние сме театрали, ние сме артисти, ние сме наизцяло програмирани за цикли, тъпи същества. Това е човека, защото тази шибана система го е обзела, защото всичко в главата му е пари, ебане, коли, пари, да го духаш в тебе, простак нещастник, комерциален лидер, ходиш да се ритнеш и да се частиш, да си удариш в нослето коката, после да си мислиш за модата, фешенство, газърство, молве и царство, господарство, да го лапаш ти тъшако, ти си с голем мерак, отиваш и се даваш на лейдито с големия крак, да го духаш лидер смотен, ти си комерциален, ти си събуден, айде дано да се събудиш, подавам нататъка, без да се чуди. Какво трябва точно да се чуди този, който казваше как да изкози главата на илюмчината? Уикипедия ми отвори, за да видя аз какво трябва да научи мозъка ми. Сър Едуард Далинбридж. Английският рицар е баса с него и на него с 100 годишна война.
100-годишна война. До кога ще продължаваме така, бе, хора? Да стига вече. Не мога вече да дишам. Плаче ми се, ебе ми се с некатани неща, същества. Как да се правя? Мамка, описна ми. Мамка му омръзна ми. Ще се врубия, ще се заколям. То е странно, защото се струва странно. Защото се струва странно, като казвам, че си тегла с ножа. Какво не виждаш? Какво аз не мога да разбера? Не мога. Забих пак единственото ми в главата, аз си стрих. Боже. Дай на тази жена още малко лекарства, за да осъзнае, че всичко е една схема на лъжа. Точно така, и че ти си един умен човек. Ти си много умен човек. Добре, че те познавам, защото не знам аз какво щях да правя и беше също трябва да оправя. Аз също го оправих, но какво си точно? Тихо, Даша. Наследниците му също се стремират да копират римските институции, за да легализират. Какво да легализират? Властта си към Карл Велики, дори бил провъзгласен за император на римската църква папа. Царското кралство е единственото варварско кралство, което оцеляло и е дало началото на съвременната едноименна европейска държава, да го духат всичко в франско-масонската ложа. Те първа ще задавам аз въпроса. Множество последователи, разделения и това, който носи от франките липсващата част. Усещането, че те разглеждат като част от държавата, част от собственост, съгласно с обичая. Разделят се между живите си синове. Тази практика обяснява до някъде трудностите при точното описание на дадените физическите. I think when you're older. Ай сега тук до половината и ти подавам натам. От 2010-та, тук с Кани и Пешо записваме песни и усещаме нещо и ни става грешно и живота се променя честно. Минахме ние през много периоди, различни периоди. Имаше лудници, имаше лошости, имаше хубави неща, имаше Господи, имаше толкова много различни неща, толкова много разнообразие в света. Реалността беше такава, само зависеше от тебе дали ще ти отвориш ти душата или ще духаш на сатаната, защото продължаваш и си редиш в страха, защото нищо за тебе никой не означава и продължаваш да манипулираш, докато сънуваш, докато спиш. Много си мислиш как някой да го натюкаш, а чудеста ти направо ще си спукаш отвътре нещо черно си тече. Всички сте духани, всички ще умрете. Тишници, сенки, черни, не ме интересуват тия шибани, извънземни, рептили, анонаки. Дейвид Тайт ви го каза, ма тия всички те сте от шибаната фаза. Да го духат, това ще го смажа. Дето ми се прави на алчен, комерциален рапер, ще го смажа, ще го пребия, защото той беше свързан с уния, дето правиха пирамида. Тази шибана пирамида, черното слънце, черната схема и черните хора, които ходят с черната треса извън зетите, да го тухат всички тия, бе. Добре, не? Чай, че нещо пак блокираш, знаеш защо. Знаеш кой е виновника, просто нали, виждаш го и ти. Не, аз съм лудата, Харман Ли беше градът, който изостава с мозъка му, се подиграва. Боже, това око, Боже, писна ми от него, само за него ми говорят. Ей, виждам го, бе, ама то не ме вижда, то ме вижда, аз го виждам, то и аз го виждам. Не, никой не виждам. Всички покрай мене са като краси. Виждам ги, господи, ебати, тъпанарите са всички, нямат глава, нямат нищо, ебате, писна ми да крещите, нервничат, правят, халюцинират, икономии, представят, гаранции, заставянето на Гърция в Евровизионната
като съвременна халабала. Една шибана ракия, шибаното робство, шибани са тия, шибаната клетка, шибана система на гърците задоха хиляди левове там. Задоха хиляди левове на гърците или ако искаш евро, както искаш ги наречи. Това бяха пари, които бяха напечатани в банки. Те ви поробиха, после станахте роби на системата, защото ви казваха, че вие живеете в дълг, защото имате да давате пари на Световната банка, а те всичките беха частници, дето искаха да преследват собствените си интереси. Бе, тия дето се правеха на клещите, тия дето искаха да смажат главата ви, не усещате, че душата ми няма как да вземат извън земеделие, който се седи. Не ме интересуват манипулаторите, ще ги сцепиш, ще ги сдухам, направо ще ги спукам. Победи страха, продължи напред, не осъзнавай, че всичко е в теб, в твоята сила, в твоята воля. Обичам да правя това, което мога и после да се свържа с различните въпроси. Пак виждам 11 тия нови хубави неща, 4 месеца минаха. Господин Ивайло, наистина това беше прекрасно. Благодаря ви, че участвахте в Мухаммад на Закона. Няма значение, нали е някакво. Гледай колко яко стана. Това го знахме много ясно. Ние слушаме нещо прекрасно. Демократичната левица. Ебала съм ви у вашата душица. Нещо някой ми кръщеше там, когато аз заспах и се отнесох. Беше много странно. Беше някакси... Някакво извратено ми се видя цялото нещо. Виждам неща, които са грешно, точно така. Ето, моят приятел Ивчо ми помага, винаги помага той на добрите хора. Чувства ги със своята аура. Няма да забрави той кога да им се обади никога. Леле Боже Господи, има яки хора. Аз познавам ги, видях ги на кораб. Запознахме се, гледахме водата. Искахме да направим нещо специално за една госпожата. Тя намери... Моята госпожа, дето я заобичах, моята леди, дето я обичах, отива в носеки цветя на моята леди, ама тя се смееше и викаше: бей си, смей се, скрий се, живей си, после ще умреш на спокойствие. О, леле, майко, не дей така да говориш, направо ми става неспокойствие, когато се замисля за смъртта, защото отвътре ми дойде от душа, защото рандом стъфа ще запишем тук. Не ме интересува, аз съм вече от черепа, сатаната, масона с трубата, извън земите, дето кацнаха на земята.